Здравейте, уважаеми слушатели, аз съм Божидар, вие слушате радио Гласът на надеждата. Нашият адрес е Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Телефонът, на който може да ни се обаждате, е 633-533, скот на град Пловдив 032. Днес в нашата радиопрограма ще ви представим темата «Духовното прозрение – фактор за израстване». Пред микрофона сме аз, Божидар, и моята колежка Рати. Ето какво споделя Марвин Мур. Преди няколко години получих по пощата една брошура, рекламираща курс по търговия с ценни книжа. Брошурата определено спадаше към категорията ненужни съобщения, които обикновено изхвърлям без дори да ги отварям. Но в това предложение аз разпознах курса, който един мой приятел ми беше препоръчал преди няколко години. В продължение на тези години проявявах умерен интерес към акциите и ценните книжа, затова реших да рискувам $200 и да се запиша в такъв курс. Всъщност, бях приятно изненадан от това, което научих, и само след няколко седмици вече търгувах на хартия с ценни книжа. Търговията на хартия с ценни книжа е учебно упражнение, в което човек наблюдава таблиците и графиците за потенциално печеливши ходове и търгува сякаш с истински ценни книжа. Търговията на хартия ми потръгна доста добре и затова се записах при един брокер. Започнах да търгувам с пари. Един от принципите на търговията с акции или ценни книжа е да не рискуваш повече от това, което можеш да си позволиш да изгубиш. Затова предварително реших каква сума съм готов да рискувам и реших да не я превишавам в случай, че загубя повече, отколкото съм спечелил. Скоро разбрах, че търговията с истински пари е много по-различна от търговията на хартия. Въпреки, че имах няколко печеливши сделки, цялостната тенденция беше негативна и само след 3 месеца аз вече бях изгубил всичките си рискови средства. Но проблемът не се състоеше в това, че пазарът реагираше по-различно, когато търгувах с истински пари. Той не си казва: «Аха, този човек вече влага истински пари в търговията, я да го захапя». Разликата между търговията на хартия и търговията с пари беше в мен, а не в пазара. Бях изгубил емоционалния си контрол. Ето някои от реакциите ми при търговията с пари. «Станах неспокоен и много нервен», казва Марвин Мур. Ценните книжа не ми излизаха от ума и търговията с тях ме накара да пренебрегна важни сфери от живота ми. Бях толкова погълнат от ценните книжа, че не можех да спя през нощта. Няколко нощи изобщо не можах да мигна, а през онези, които все пак спях, обикновено трудно заспивах. Будех се в 3 или в 4 часа през нощта и не можех да заспя до сутринта. Емоциите ми бяха като влакче на ужасите. Ставах особено приповдигнат, когато печелях пари, и дълбоко депресиран, когато губех. Вземах моментални решения под въздействието на емоциите си, вместо да изуча графиките и таблиците и внимателно да размисля преди да инвестирам. Чувствах, че съм изгубил контрол над себе си, но бях толкова въодушевен от търговията, че не обръщах внимание на тази мисъл. Бях казал на малко хора с какво се занимавам, но пред тях се оплаквах надълго и нашироко за ужасната си участ. Никога няма да забравя деня, когато загубих и последните си рискови пари. Бях една топка от нерви, абсолютно неспособна да се съсредоточи върху каквото и да било. Незабавно преустанових търговията с истински пари, но ми бяха необходими няколко дни, за да успокоя емоционално себе си до такава степен, че да мога да спя през нощта. През следващите седмици прекарах доста време, размишлявайки за случилото се и особено за емоционалното ми състояние. За щастие, през изминалите няколко години бях твърде прилежен,
в следването на така наречената възстановителна програма. Бях чел много литература за възстановяването. Бях посещавал много срещи на 12-те стъпки и бях положил сериозни усилия, за да приложа 12-те стъпки и да се възстанови от пристрастяванията си. Всичко това ме научи на много неща за естеството на пристрастяването и неговите симптоми. Осъзнах, че реакцията ми на търговията с ценни книжа бе класически случай на пристрастяване. Всъщност стигнах до мрачното заключение, че бях прекрасен кандидат за страстен комарджия. Ето симптомите на пристрастяването, които се проявиха в мен по време на запознанството ми с търговията на ценни книжа. Ще ги чуете от Божидар. Пълно поглъщане от ценните книжа, което се проявяваше в постоянното ми мислене за тях през деня и неспособността ми да заспя през нощта. Принудително поведение, проявяващо се в безумни импулсивни инвестиции, които правих без да се консултирам с графиките и правилата за мъдро инвестиране. Страх и безпокойство, които бяха основната причина за моето маниакално поведение. Отричане на онова, което наистина ставаше в живота ми, което се проявяваше в съзнанието ми за неконтролируемото ми поведение, но без да му обръщам внимание. Пренебрегване на други важни лични отговорности. Ако трябва да се изреза с термини от областта на възстановяването, животът ми беше станал неуправляем. Оплакването пред другите за жалкото ми състояние, което във възстановителните кръгове се нарича мъченичество. Стигнах до дъното. Рисковите ми пари свършиха. Но защо ви разказвам тази история? Възкликва Марвин Мур. Защото тя илюстрира твърде добре идеята. Всички ние имаме духовни недостатъци, но не можем да ги поправим, ако не знаем, че съществуват в нас. И така нека сега да обърнем вниманието върху мислите, чувствата и поведението. Скъпи приятели, въпреки факта, че глупавата търговия с ценни книжа ми струваше значителна сума, споделя Марвин Мур, това не беше основният ми проблем. Основният проблем беше духовен. Духовността е свързана с нашите мисли и чувства, т.е. с това какви сме вътрешно. Нашите мисли и чувства определят поведението ни, а именно, как реагираме на това, което се случва. Например, какво правите, когато закъснявате за важна среща? Натискате педала на гъста? Това е поведението. Защо? Защото знаете, че закъснявате, т.е. мислите, и се страхувате, че ще пропуснете срещата. Активизират се вашите чувства в случая. Но ако видите пред себе си полицейската кола, ще натиснете спирачките. Ето отново поведението се проявява, защото знаете, че полицейската кола представлява закона. Това го мислите. И се боите, че полицаят ще ви глоби за превишена скорост. Тук се намесват чувствата. В такъв случай можем да кажем, че нашата духовност, нашите мисли и чувства определят нашето поведение. И ако забележим, че поведението ни се пропуква, можем да сме сигурни, че нещо вътре в нас не е напълно в ред. Например, ако се улавяте, че често си изпускате нервите. Това са реакции, свързани с поведението. Може да сте сигурни, че нещо не е в ред с начина, по който мислите и чувствате нещата за живота. А сега си помислете върху моето поведение с ценните книжа, съветва ни Мур. Бях изгубил контрол над себе си, споделя той. Поведението ми бе под всякаква критика. И ако пропуканото поведение е симптом за пропукана духовност, то тогава излязлото ми извън контрол поведение с ценните книжа бе ясен знак, че имах сериозен духовен дефект. Всъщност, този дефект беше толкова сериозен, че ако не го поправех, щях да се разоря. Изправени пред такова поведение, повечето от нас съсредоточават вниманието си върху промяната му. Но резултатът обикновено е краткотраен. Ако не се справим вътрешно с духовния си дефект, обречени сме външно да продължим да се държим лошо. Този принцип е толкова важен, че ще го повторим. Ако не се справим вътрешно с духовния си дефект, обречени сме външно да продължим да се държим лошо. Нека да го приложим сега към тази опитност с ценните книжа, която ви разказахме, приятели.
Когато Мур се свързва с брокера и сключва договор с него, има твърде нереални очаквания за онова, което ще се случи. Той е напрегнат и неспокоен. Силните емоции го изтощават. Няма начин правилно да се отнасяме към ценните книжа, без да направим сериозна промяна в мислите и чувствата си. С други думи, казва Мур, беше невъзможно да се отнасям правилно към ценните книжа, преди да отстраня дефектите в моята духовност. Скъпи приятели, вие слушате радио Гласът на надеждата. Нашият телефон е 633-533, код на град Пловдив 032. Онези от вас, които желаят, могат да се свържат с нас и чрез социалната мрежа Facebook. Търсете ни като Адвентно радио България, изписано на кирилица. Нашата програма продължава. Сега, скъпи приятели, да се спрем на понятия като криза и отричане. Ето какво казва Марвин Мур. Съществуваше обаче един огромен проблем. Спомнете си какво ви бях казал за себе си по времето, когато следях различните емисии и ценни книжа. Чувствах, че съм изгубил контрол над себе си, но бях толкова въодушевен от търговията, че не обръщах внимание на тази мисъл. Ето това е отричането. Един от основните симптоми на пристрастяването. За да поправим даден духовен дефект, трябва да престанем да го отричаме. Трябва да стигнем до фазата, в която сме готови да признаем, че имаме проблем. Но как да направим това, когато сме затънали до гуша в отричането? Точно сега кризата е много полезна, защото тя ще разкрие на показ нашите духовни дефекти. Разбира се, никак не ни е приятно да преживяваме кризи, но това е, може би, друга тема. Някои от кризите, които животът ни поднася, са редки събития, над които не можем да упражняваме контрол и в никакъв случай не трябва да се чувстваме виновни за тях. Обикновено не се самообвиняваме, когато някой пиян шофьор подмине знака стоп и смаже колата ни, когато, примерно, торнадо разруши къщата ни или когато някой наш близък, не дай си Боже, загине в самолетна катастрофа. Но много от кризите, с които се сблъскваме в живота си, са резултат от собствените ни грешки. Ние създаваме тези кризи чрез неправилните решения, които вземаме. А твърде често тези неправилни решения са резултат от неконтролируемите ни емоции. Смътно си даваме сметка за съществуването на проблема, но се наслаждаваме на онова, което ни тласка към бедата, както беше с мен, споделя авторът, и неконтролируемата ми търговия. Затова ни обръщаме внимание на предупрежденията и продължаваме с себеразрушителното си поведение. Ние упорито отричаме проблема, защото се наслаждаваме на това, което правим, тъй като последиците от всяко неправилно решение изглеждат твърде незначителни. Чак когато тези малки решения се натрупат до момента, в който стигнем до дъното и няма вече на къде да пропадаме, осъзнаваме, че наистина имаме проблем. Сега вече, независимо колко ни е приятно дарено поведение, сме принудени да признаем, че то ни е въвлякло в беда. И така. Разбира се, кризите са с различен интензитет. Не всички са опустошителни. Не всички ни пращат в болницата, в
бракоразводната зала или в моргата. Някои са просто дразнещи. Тези по-малки, по-ранни кризи обаче също са важни, защото служат като предупредителни сигнали за предстоящата опасност. Например, установявате, че всеки месец се чудите какви чудеса да правите с финансите си, за да можете да плащате сметките си за тока и водата, за телефона, за изплащане на ипотека и за всички кредитни карти. След последната свада брачният ви партньор прекарва нощта в стаята за гости. Хващате се, че постоянно се затъхвате и лекарят ви съветва да се откажете от някои вредни навици. Всяка една от тези по-малки кризи представлява предупредително флагче, размахвано пред моето и вашето лице, подканващо ни да си отворим очите и да обърнем внимание на онова, което всъщност е много сериозен проблем. А всеки от нас е заразен с тези духовни дефекти, които ни вкарват в беда. Ако не поправим проблема още при първата криза, следващата сигурно ще е още по-лоша. Ако алкохоликът, например, не обърне внимание на първия предупредителен сигнал, след известно време може да загуби и работата си. Пристрастеният към пазаруване с кредитни карти, който пренебрегва по-ранните предупредителни сигнали, в крайна сметка ще банкрутира. Съпругът, упражняващ насилие, може да се намери на бракоразводната скамейка, а пушачът е изправен пред опасността да си докара страхотен емфизем на белия дроб или рак. В такъв случай ключът към отхвърлянето на нашето отричане е в необходимостта да обръщаме внимание на кризите в живота си. И колкото по-рано, толкова по-добре. Следващият път, когато ви се случи нещо наистина лошо, вместо да обвинявате някой друг за проблема, запитайте се, дали не сте изпаднали в тази ситуация в резултат на собствените си погрешни преценки или на някакъв ваш личен недостатък. Имам добри новини за вас, казва Марвин Мур. Колкото по-често правите това, толкова по-лесно ще ви се струва. Нека пак се върнем на моята опитност с ценните книжа. Въпреки, че в продължение на няколко седмици отричах своето неконтролируемо поведение, когато свърших рисковите си пари, аз спрях. Ако бях напълно пристрастен, щях да продължа и да рискувам пари, които не можех да си позволя да изгубя. Но тъй като от няколко години активно участвам в една програма за възстановяване от други пристрастявания, аз разпознах потенциалното ново пристрастяване, когато то се появи в живота ми, и знаех как да се справя с него. 15 години по-рано щеше да ми е много по-трудно да видя проблема и да го реша. Това отново илюстрира основната идея. Кризата е като тест за настоящата ни духовност, така и възможност за по-нататъчното й развитие. Моята криза с ценните книжа беше тест за онова, което бях научил през последните няколко години, и тя ми показва, че наистина бях развил някои здрави духовни черти. Но тя беше явно доказателство за това, че все още можех да расте в тази област и по този начин да ми даде възможност за продължително духовно израстване, за което до този момент не си давах никаква сметка. Затова говори и един текст от Библията, който звучи много странно, когато го прочетете за първи път. Чуйте го. Считайте го за голяма радост, братя мой, когато падате в разни изпитни, т.е. кризи, като знаете, че изпитанието на вашата вяра произвежда твърдост. Това е цитата от посланието на Яков, 1 глава, 2 и 3 стих. Това е странно, нали? Как може някой да се радва на изпитанията? Как може някой да е благодарен за трудностите? Не мисля, че Бог очаква от нас да бъдем щастливи от кризите в живота си. Той иска да се радваме на възможността за духовно израстване, която те ни предлагат. Уважаеми слушатели, ще продължим с разсъждение относно справяне с отричането. Как да постъпваме при такива случаи? От време на време забелязвам по някой сериозен проблем в живота на даден човек, но той изобщо не подозира съществуването му. Дори когато отворя дума за него, често ми казва: «О, това изобщо не е проблем за мен». Това е отричане и аз съм сигурна, че и вие сте срещали такива хора. А сега ето един труден въпрос. Замислили ли сте се някога, че и вие може да страдате от същата болест? Независимо какъв е отговорът ви, ще ви кажа какво аз мисля, че става с мен
И какво съм сигурен, че става с вас в такива случаи, казва Марвин Мур. Това е универсален човешки проблем. Защо ни е толкова трудно да повярваме в истината за самите себе си, дори когато ни се предостави ясно доказателство? Ще ви посоча две причини. Първо, ние се наслаждаваме на пороците си. Всъщност, първата причина е, че харесваме греховете си. Няма значение, че тези пороци ни унищожават. Приятно ни е с тях и затова предпочитаме да си ги пазим. Дори когато знаем, че ни унищожават, от време на време се връщаме към тях. Заблуждаваме се, че държим ситуацията под контрол. Мислим, че можем много добре да се справим с любимия си порок и сме благодарни, ако онези, които се стремят да ни го покажат, по-бързичко напуснат живота ни. Втората причина – това е гордостта. Няма нищо лошо в това човек да притежава едно здравословно самочувствие. Исус каза, че трябва да обичаме ближните си както себе си, но самочувствието, също като щастието, не идва само с търсенето му. Търсенето на самочувствие лесно може да се превърне в мания, унищожаваща душевния мир, към който се стремим. Точно тук се намесва гордостта. Тя представлява изопачено усилие за запазване на самоуважението. Човекът, който уважава себе си, се чувства относително удобно, когато разглежда както слабите си, така и силните си страни. Гордостта представлява отричане на истината за нашите недостатъци, така че ние изглеждаме добре за самите себе си. За съжаление, хората, които постъпват така, никога не могат да се уважават истински, защото никога не могат да станат истински достойни за уважение, докато отказват да се справят с нещата, които ги правят недостойни за него. И така какво? Да правим с отричането. Отговорът на този въпрос е съвсем прост. Не можем да направим това със собствени сили. Особено когато става дума за отношения и навици, дълбоко вкоренени в нашата психика. За тези проблеми се нуждаем от външен източник на помощ, по-голям от самите нас. Няма значение дали наричате този външен източник на помощ Бог, по-висша сила или по друг начин. Вие и аз сме безсилни да променим вътрешното си естество. За да се справим ефективно с духовните си проблеми, се нуждаем от една външна помощ. Така че първата стъпка за преодоляване на кризата е справянето с отричането и признаването на дефектите на характера ни. А затова ни е нужна Божията помощ. За щастие, можем да я получим много лесно. Всичко, което трябва да направим, е да се помолим с тази молитва. Боже, покажи ми недостатъците в живота ми и ми помогни да приема онова, което забелязвам. Разбира се, молитвата може да бъде представена по друг различен начин, но важното е същината да бъде спазена. Тоест, ние да покажем пред Бога, че искрено желаем да се поправим недостатъците. През последните няколко години, споделя Марвин Мур, много пъти съм се молил с тази молитва и мога да ви уверя, че действа. Резултатите не винаги са приятни обаче. Бог е достатъчно мъдър, за да знае, че кризата е един от начините ние хората да се изправим пред недостатъците в характерите си. Затова следващия път, когато се окажете в разгара на дадена криза, си спомнете тази молитва и потърсете поуката от случилото си. И така накрая нека да се постараем да обобщим в едно изречение това, което обсъждахме. За да израснем духовно, трябва да открием дефектите и недостатъците в характера си, за да ги коригираме. Но откриването на недостатъците е само първата стъпка в преодоляването им. Има много други неща, които трябва да направим, да можем да победим духовните си проблеми. Затова, уважаеми слушатели, трябва много сериозно да изследваме Библията и да се стараем с Божията помощ наистина да се променяме към по-доброто с всеки изминат ден. И така, с радостта на моята колежка ви представихме разсъжденията на Марвин Мур относно духовното прозрение като един от факторите за духовно извисяване, за духовно израстване. Между другото, тези от вас, които редовно ни слушат, вероятно са слушали друг път за Марвин Мур, но струваме се, че това е един автор, който така много практически отговаря на много въпроси и с тези съвети, които той ни дава, той ни кара наистина да се замислим, да може да се концентрираме върху себе си и да бъдем наистина едни действени християни.
Уважаеми слушатели, вие бяхте с радио Гъсът на надеждата. Припомням ви нашия адрес: Пловдив, 4000, улица Антим, първи, номер 22, звукозаписно студио. Слушайте нашите разнообразни програми всеки ден на същата честота. До чуване!